една добра игра, за много често седи всички с култура. Крум!
Имаш. Имаш! Браво, мен! Айде, извиняй! Ако си браво, бе! Няма нищо! Не, стига, как няма нищо, бе! Теди, виж! Браво! Браво! Бръкни под мен, какво е върлика! Апля, теди! Мин, браво, мите! Браво! Дай! Браво, теди! Браво, теди! Добре! Приведи, браво! Вече, що така ме игнорираш, човек? Не, добре си ми я дай! Аха! Дребни! Имаш помощ, Теди, обади се, Теди! Отвори я!
Ей, ай! Нищо! Привет! Айде, боца! Привери ся! Тони, тръгвай, бе! Двамасте, пак тука. Вите не. Пак тука. Пробваме. Мите. Остани. Добре, чуд бе. Добре. Дай! Браво! По-назад, на линия. Вижте, Теодор, тука! Пури, Теодор! Добре! Бега, Мите! Не, Теди! Тука номер 2, виж! Ай, спри са! Близо с нея! Паса, търси паса! Браво! Сам Пепи, пробвай! Не двама, един! Срещи Станчо! Браво! Нищо! Браво! Сънс! Ай, тегия! Имай го! Али да помагаме трети човек, бе! Браво! По-назад пък. Ай, изпълняй. Ай, Преди на левия крак, на тази малко.
Беги, Явор, беги! Некой на център! Явор, Явор! Има дядо! Аре, бе! Каква си е на ручо, бате? Да бръкай, бъкни вече, бе! Смяна, Явка! Ajde, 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 ajde,
Давай! В кап, в кап! Грай! Бери се на вратата си, ей! Смене! Стой! Ей, защитите там да ви бие, но отступвайте назад! Идва на гърба, на гърба е! Ей, ей, ей! Ай, дълго беше, бе! Ей, Живо, Тръгва! Ей, Живо, Тръгва!
Иго, в центъра! Хайде, хайде! Хайде, хайде! Хайде, хайде! Викам ти да бие силно вратата, аз съм там, не знаеш какво.